Бах в Майбах, меших с прах. Дали боли? Не, аз съм бог. Фен на кодейн, гоя порещчейн. Взем нов пач, леща прах с Плейн Джейн. 3 години всеки ден живея сред истерия. Как за Бога жив съм, още това си е мистерия. Някак ме привлича факта да съм в мизерия. Няма мама дето да не ми зяпа дебелия. Живот се гренка книга, we just smoke that crack. Леж ви давам в замяна на един нов чек. Бях си позволил само веднъж да бъда мек. Намерих го и не намерих за обратното лек. Леко промених се, отговор на всичко, fuck it. Само ме напряга като поря без кондъм. Всички май сте първобитни, уж не в society. Няма по-тъпо описание от това на Хаяти. Хищ ли ми дреме, дали личи ми, че съм зле? Няма как да бъда по-тъп от това society. Всички вие минавате през мой